По-възрастните жители на този район на вилната зона си спомнят, че водата през зимата и пролетта си тече така от 30 години и няма сила, която да я спре или отбие, така че да не залива дворовете и пътя. Ами каква е? Вие идва отгоре. Каква е та вода? Откъде идва? Ние ходехме, гледахме откъде е. Просто водата идва някъде отгоре, върви така в някакъв малък канал. И след това прави рязък завой надолу и идва на насам. Каза по едно време, че там отгоре е някъде, де сплида, били отбили. Кога са отбили, нищо не са отбили, защото тя не идва, тя идва от вулкана. Като има голям сняг и дъжд, е това е водата. Е тук пълнени водомера, ако да ви говорим. Възрастното семейство Стайка и Димитър Яни ви разказват как се е наложило да купят съседен имот, да изградят бетонна стена, за да спрат прииждащите води след дъжд или сняг. Вчера сме затворени в къщи, защото не мога и до магазин тук да отида. Тук слагам чували във вратата вода. Ами ние сме наводнявани два пъти преди 3 години да бъде. Ай. Не, повече от 3 години. Тук беше всичко вода. Значи, когато валя 75 литра на квадратен метър за 1 час. Тук нямахме ограда и водата дойде и тук има тези огради и водата ми влезе в къщи. Не можем да затворим вратата да излезем. Двора ми беше 40 см вода. Като отвори моя мъж водата, люф, а имаме и хизба. И хизбата ми се напълни с вода. И се наложи да направя тази ограда. Ей, една вечер пак не сме спали. Не е работа. Разказаха ми за общинската проверка. Била е преди 4 години. Пратиха човек да дойде да види откъде идва тази вода. И до там беше. Реката по улицата си тече безпрепятствено по пътя, по който на ден преминават множество хора и автомобили. Единственият асфалтов път стига точно до водата, а местните къде на шега, къде наистина казват, че оттам започва зоната на здрача. Черен път, без канализация, лятото прах, зимата наводнение и лед, а през нощта без улично осветление. Младото семейство Стоименови, което наскоро е построило своя дом на проблемната улица и отглежда трите си деца, разказва за неволите и очакванията си. Пред дъжд се случва това, че не можем да излезем от тази или от другата врата. Другото, което се случва е, че тук се получава една река, която издълбава, виждате какво се случва, издълбава реката, получава... Ето вижте хората как не могат да преминат. Ние имаме три дечица и това нещо, за да ги заведем на училище или на детска градина, трябва буквално от къщата да ги сложим в колата, да ги заведем където трябва. За съжаление, тук е пълно с деца. И още по-за съжаление, училището е тук на 300 метра и 20 години нищо не се прави. Кал през зимата и страшно много прах през лято. И прах през лято, заради което сме принудени да се направим ограда, за да не допускаме праха. Колкото знаем, е правена подписка в времето, точно за тези проблеми. Съседите са ни казвали, нищо не се е случило по-различно от преди. Очакваме да се случи нещо, което да подобри инфраструктурата. Възрастните хора казват, че така е от 20 години. Се чудя за 20 години така ли не можаха да се направят елементарни неща. Всички гадаят откъде тръгва проблема, но ясен отговор няма. Каква е точно истината? Разбрахме, че може би има много отпадъци, които затлачват коритото. Каква е причината? Аз не съм специалист в областта, така че не мога да кажа. Много буклуци има и те пускат на елоните особено. Всеки фърга пък. Само 100-150 метра по-на изток тече още по-пълноводна река, по сравнително широк и също използван път. Тя се разклонява на две към близката нива и надолу по улицата и стига до незнайно къде. През дворовите е пробило, 2-3 двора е пробило, избива през дворовите по улицата и наводнява всички къщи. Общината никаква, то няма. Има ли община още? Там върви в една малка канапка и оттам... Тази вода идва тук от Андреевата чешма и от дирето и дъждовната вода, да. И просто се събира така. Защо е оставена водата да направи речни корита от неасфалтираните улици във вилната зона, от пресцентъра на община Сливен отговориха в писмен вид. Местността Гюргюнлюка е част от селищно образование Изгрев в землището на град Сливен. Уличната регулация не е приложена в по-голямата си част заради огромната площ, която по мащаби се равнява на града.
От създаването на селищното образование, общината следва законовите процедури за осигуряване на инфраструктурата там. Екипът е запознат с конкретния казус. При постъпване на подадени сигнали е реагирано своевременно и с необходимите действия. Случаи от подобен характер са изключително трудни за решаване, поради необходимостта от огромни инвестиции и финанси, с каквито община Сливен не разполага. А хората тук искат малко, защото освен че са жители на зоната, са и данъкоплатци, граждани с права и задължения. Искаме нормална инфраструктура за живот, нищо специално, нищо особено, асфалтиран път, обособени места за буклук, осветление. Просто общината да свърши работата, като осигури тези минимални неща, необходими за най-нормалния живот на всеки гражданин, който живее и който иска да живее в България все още. От Сливен, Стоян Радев.